Слънчето пееше с приятен глас. Отворихме с прашливичко вратата и влязохме в първи клас. И мислехме си нищичко не мога, не знаехме едно и две дори, дали учителката ще е строга, дали другарчетата ще са добри. После почнахме да учим буквичките ред по ред. Най-напред чертички, куки, после колелца без чет. И така полека-лека с много труд и пешега се научихме да пишем буква М и буква А. Наредихме тъй, че стана най-напред сричка ма, а след нея дума мама. Някак си дойде сама. А след тях се заредиха много лесно. И, Р, и като се подредиха, се получи дума мир. Нови думички открихме с буквичките С и Е, но и К ни затрудниха. Х научихме добре. Започнахме да пишем бавно. Най-първо с молив, после с химикал. И всяко А, Б малко или главно. Днес ставаше вчера по-добре. И така, с труд голям, вече пишем и четем. Буквичките все нагоре крачим и растем. Затова за нас днеска празник слънчев и голям е. Че грамотни сме и вече разни книжки ще четем. А беше ти буквар, той с мене разговаря и ме води по света, вече мога да чета. Имам си добро другарче, пъстро цветното буварче, то ме учи да чета, най-умно на света. То ме учи да чета, най-умно на света. Мама, баба, дядо, татко, бързо тях прочитам гладко, бързо тях прочитам гладко. Сричам, но защо ли пак? Сричам, но защо ли пак? Думичката първо А. Имам си добро другарче, пъстро цветното букварче, не минава нито ден, то е винаги с мен. Не минава нито ден, то е винаги с мен. 10-30 сестрички, колко звучно пеят цифри. Чак от Кирил и Методи към наука те ни водят. Всяко българско дете, всяк се учи да чете. Ай, моето име, моля ти се запомни ме, с мен започва буквено хоце. Хванати сме всички за ръце. Бъде казвам ти, разбрали, и съм за сестричка А. България, в нея весел и щастлив живее. А и Б ти вече знаеш. В сега ще разпознаеш. В е връх в планината, дето срещаш пръв зората. Голямо момченце, галено детенце, издева румена кукла, аз пък Г съм с букла. Да, другарче, без което няма радост в сърцето. А сега е ред на елхичка в светъл час и подаръци за нас. Жабчето веднъж дъжда, силно пахне, ква. Малко сърпно ме държа, сложи рапчето с межа. Звънка бабе се разнесе, лека песен се понесе. Буквичката зазвали, си запомни, нали? Името ми е чудесно, ти ще го научиш лесно. С мен започва весела игра. Как забравя се това? Аз близначка съм на И, разлика нали откри. Конче, кукла, камион, катеричка върху клон. Тъй картинка се нарежда, К от нея ви поглежда. К е класа дружен, дето сбира знания детето.
детенце цъфна в градинка, на него кацна калинка. Ласкаво лък го поглежда и до къса нарежда. Ма сама с така голяма, с мене си изписва мама. Майко мила, моя обич и закрила. Нил голяма е река, но без Н какво е тя? Н е важна буква, знай, с нея пишем най. О, че много букви знам, мога да ги пиша сама. О е обич най-голяма и към татко, и към мама. Покрай вас сега застава и за първа настоява. О, и казва, извини ме, но след мене ще си ти. Знам, че трудно съм била, но за малките деца. Ти обаче си голям, разписва сам. Со дошла е днес при вас, сладка буквичка съм аз. Ето сок и сладолет, за да продължиш напред. Тук цвеното не знаме, дето с любов огрява. Успешно стигнахме до тук, на баба умничкия внук. Минуто вече дода учи, училището ще сполучи. Често бъркахме с Ф, а пък аз съм Ф. Ф е факони за мрака, пръв приятел на моряка. Хубаво хорцето стана, що за него Х се хвана. Хубавица ни тя, всичко излезе сия. Кони маймунки слон и пингвинче с балон. Ти досети се, нали, цирка буква Ц откри. Чай в чаничето фри, Ч очаква две сестри. Пременени с пъстри дрежки, те ще я гостят с черешки. Ш пристигна на шейник, минала с табори, без шал и без качулка, става следена шушулка. Тръкил трака, пролета пристига пак и на щъркови крила ще с нея долетя. Голями малъкият, хайде да се разбере, отказала ме дете да върничите, а бързала хорцето да върничате. Юя, това е края, всички букви вече зная. Вижте колко съм голяма, аз чета и пиша сам. Букварчето и сега е сред нас. Буквички роди познати, азбука стройно хорце. Сложиха двамата братя в моите малки ръце. Сложиха двамата братя в моите малки ръце. Пишах и в дълги редици, пишах по белия лист. Те ми приличат на птици, ято в небесната вис. Те ми приличат на птици, ято в небесната вис. Учах ви с обич голяма, буквички скъпи за мен. Давах ви дума, че няма да ви забравя ни ден. Давах ви дума, че няма да ви забравя ни ден. Thank you.